През тялото се проявяват системните заплитания. Например, чрез склонност към травми, тежки или хронични заболявания или като разстройване на определени функции. А какво е системно заплитане? Това е когато се въвличаме в живота на други членове на семейството и се държим така, сякаш неща, които са се случили с тях, са се случили и с нас, без това да е вярно. Такива заплитания често се проявяват като напрежение в тялото. Съответно, първият признак за промяна след една констелация може да е едно усещане. По-дълбоко дишане, отпускане в раменете, усещане за лекота в гърдите. Понякога това, което бива излекувано в една констелация, не е само напрежението в тялото. Констелацията може да има благоприятно въздействие върху даден здравословен симптом, ако това е темата, с която работим. Тялото често разпознава промяната преди ума да разбере. Ако темата ви докосва, напишете тяло в коментар и ще ви изпратя подробности за констелациите на 22 февруари.